И здравейте, хора! Да. Чуждам се какво правим и викаме аре сега да направите едно нещо. Услуга. Истина или предизвикателство? Не, по-скоро вие ни задавате въпроси в коментарите. А ние ги правим. Например, предизвикателства да си сипем студена вода от кофа и най-различни. Да. Отдолу в тъпите коментари искаме предизвикателства. Без готвене, защото съм на почивка и струва много скъпо. Добре. Това беше всичко от мене и от яската маска за... Добре, айде, чао!